Ходите ли болни на работа? Да, ние също. Няма кой да свърши работата ни вместо нас, а сроковете са си срокове. Humex Grip не е поредното лекарство против настинка и грип. Факт, че всички го казват, но единствен сред конкурентите си той съдържа дневна енергизираща и нощно успокояваща формула. Или с други думи с него, през деня си бодър, през нощта спиш. Затова за Humex Grip знаеха фармацевтите, клиента и всички 2% от потребителите. Обичайното – малък пазарен дял, малък бюджет. Забързани градски хора на отговорни позиции, на които не е нужно някой да им казва да дойдат на работа. Те знаят, че болни или здрави трябва да са там, защото са отговорни. Да им покажем какво би било, ако тези, които не могат да си позволят да боледуват, си останат вкъщи и зарежат работата си недовършена. Появихме се на обичайните за тях места по необичайен начин. Знаехме, че това би ги подразнило, защото те не правят така. В продължение на месец бяхме. В паузата между отчета и срещата, когато разцъкват нета, за да си прочистят мислите. Скрихме им новините, хороскопите, прогнозата за времето. В киното, където имат оправдание да си изключат телефона и главата. Развалихме им удоволствието от филма за малко. По улиците на града, все пак и те излизат от офиса. Брандирахме недовършени и изчупени неща, които си ги владяват по принцип. Бяхме в аптеките в мола. А докато пътуват към офиса и обратно към къщи... Не е ли пил Humex Grip? Какво? Humex Grip, нали е болен? А, в ефир сме. Еми, сега трябваше да чуете оригинална радиореклама, но сценаристът е болен. Когато не можеш да си позволиш да боледуваш. Humex Grip. През деня си бодър, през нощта спиш.